Водещата новина днес. Почина Грейс Кахил. Дълбоко уважаван филантроп, картограф и ексцентричка. Глава на един от най-богатите и влиятелни родове в света. Грейс Кахил е пионер в авиацията, известна е и с картографските си експедиции и благотворителни акции. Тя почина в дома си в Масачузетс тази сутрин на 81 годишна възраст. Смъртта на Грейс Кахил и търсенето на 39-те ключа. Гербът на рода Кахил. Поколение наред, той е символ на влияние и интриги. Многобройните и често неофициални хроники на рода Кахил твърдят, че членовете му променят курса на историята. Те са повлияли всяко от значимите исторически събития през последните 500 години. Истинският източник на мощта на Кахил е неизвестен. Но със смъртта си, Грейс Кахил разкри нещо много важно на наследниците си. Световното влияние и власт на Кахил е свързано с 39 ключа, които са били разпръснати по света през вековете. Точно преди да почине, Грейс Кахил реши да организира надпревара, чрез която да бъдат открити всички живи членове на рода Кахил по света. Нейната смърт постави началото на издирването на 39-те ключа. Наши източници твърдят, че този Кахил, който успее да открие всички 39 ключа, ще се превърне в най-могъщия член на многобройната фамилия. Събрани заедно, ключовете представляват най-ценното съкровище на света. Наследници от цял свят започнаха издирването на 39 ключа. Научихме, че внуците на Грейс, Ейми и Дан водят в търсенето, следвани плътно от други техни роднини. Очевидно, това е само началото. Много хора по света разбират, че принадлежат на рода Кахил и че са потенциални наследници на мощта и богатството му. Можете да проверите дали и вие не сте част от този влиятелен род на специално създаден уебсайт и да се включите в надпреварата за богатство и слава, които справо могат да бъдат ваши. Освен таинствения уебсайт, току-що получихме първата от 10 книги, които проследяват историята на това безпрецедентно състезание. И за да е сигурно, че всеки новооткрит Кахил ще има достъп до тайните на рода, Грейс Кахил е добавила 6 карти във всяка книга, така всеки има шанс в надпреварата за съкровището. Такъв шанс се случва веднъж в живота. Нека търсенето започне!